че сме с... Да ти го дам ли, ма? Що си? Айде, време е за ядене. Айде. Да го дам ли? Дайте Да го го и... дам ли? Дайте го и черния тук, да си се събере при мамата и при братята. Направим пълно видео. Цялото семейство. Бомбон. Ела, такъв е бомбон. Но ти хубаво там топло, айде при мама. Опа, айде, атакува. Сега гледай какво става. Прегаза всичко, нарече се. Гледай какво става. Гледай. О, да. Гледай. Сега вече в действие. Всичко живо ще изтика, той ще се намести. Да, вижда се, че бута. Вика, бе, мога откосно да съм мъже суча. Заспа. Като че ли опашките им пораснаха по-дълги. Те са двойно по-големи, отколкото бяха вече. Да, верно. Двойно по-големи. И ушите вече им провикнали. Да. Уши към банките. Време на време му се обръща от ухото. Ай, ми е забавно то черния, като е по гръб обърнан да спи и изплезил език и спи. Напада той. Той вече много лесно се ориентира. Той винаги лесно се ориентира. Не си губи времето въобще, като гледам. Да. Онова трябва да си спи. Те всичките спят, само гледам черни. Всичките спят. Две не си губят времето. Децата те. Така пази ги децата. Джули, какво се случва? От досадници и свет? Срами е. Здраво. Тя вече доволна. Всички деца при нея. Намества ги нещо. Да. Ще ги будиш ли другите, бе, душите? Като не съм тръгнала да я наместа. Сега разцвърка се и тя веднага носи уши и го гледа. Чака го да покаже какво иска. Иска да не лежат върху него и то... Не, надуши млякото му. Всичките ги надушиха, но тия двамата не могат да се вредят. Кой ти каза? Сега ще ги нареда, нали знаеш как ги нареждам? И аз ги нареждам също. Тя е така, както е застанала, въобще няма място за всички. Големи вече. Гледай. Това също като червей. Като червей, но върху друго се катерат. Жули, айде разположи се с едно по-така. Не, аз пъти си ги оправя. Нали знаеш как я намествам? Не, така завърти още. Сега почни да ги нареждаш по големина. Добре сте. Сега най-малкият с най-малката птичка. Пък най-големия и той на най-голямата се намести. Той да няма. Кое е онова, дето се вижда само опашчето от него? Кое е това? Момичето. Момата. Само тя.
Мале, и душицата Бука, те. моето момиче, смущават на тук разни. Светят в очите ти. Да. Замери се, че някой направил балята. Как си го е прегърнал. Сега ще ги разбута всичките. Да ги Как си проверява го е ли? прегърнал. По подмишниците там на бута. Ето е белички. Там. Маме, да.